Добър вечер! Здравейте, чуваме ли се? Не се чуваме. Защо не се чуваме, приятели? Макар че тук е толкова приятно и уютно, че така ме чувате също. Какво става, момчета? Всичко наред ли е? Ето, готови сме, да. Така, вече се чуваме. Здравейте и добре дошли на Рацио. Аз се казвам Петко Желязов и днес за пръв път правим събитие в купе. Благодарни сме на нашите домакини, на нас тук ни е много готино и уютно и установката е изключително подходяща за това, което ще направим тази вечер. А какво ще е то? Ще си говорим за едно сравнително ново изкуство. Едно занимание, което от хоби бързо се превърна в нещо повече от това. Едно изкуство, което носи не само естетическа наслада на всички ни, когато гледаме изображенията на небето, но се оказва, че самите тези изображения също могат да носят и научна стойност. Сега, понеже си говорим за вид така практично изкуство, за нещо, което всеки един от вас потенциално би могъл да захване, стига да има правилното оборудване и ноу-хау, днес ще си говорим и за това. Ще обърнем внимание както на естетическите ефекти на астрофотографията, ще погледаме няколко страхотни изображения, направени лично от нашия гост тази вечер, и ще поговорим за практическата страна на астрофотографията, именно за да така обърнем внимание и на онези от вас, които в момента са фотографи и искат да насочат вниманието си нагоре към небето, а там има немалко заснимане. Разбира се, ще имаме и дискусионна част, в която вие ще можете да задавате вашите конкретни въпроси. Ще си направим и една кратка почивка междувременно, така че събитието ще протече по така относително стандартен за нас начин. Аз си обещах да не бъда многословен, тъй като вярвам в вериото на Витгенштайн, когато често чета, който казва... не е вярно. Който казва за това, което не може да се говори, по-добре да се мълчи. За астрофотографията предлагам първо да погледаме няколко страхотни неща и после да си поговорим с Ганчо Ганев, който който е така професионален астроном и астрофотограф, точният човек, който да ни разкаже за това изкуство. Аплодисменти за Ганчо. Здравейте на всички. Чувате ли ми добре? Да. Супер, мерси. Да, аз съм Ганчо, занимавам се с астрономия, мерси. И с астрофотография почти по едно и също време ги започнах, преди около 15 години. И интересното е, че комбинацията между наука и астрофотография е така доста близка и за астрофотографиите може всъщност да се каже какво има точно зад този кадър. Първо искам да благодаря отново на Рацио за поканата и за събитието. Мисля, че ще ви е много интересно. Разбира се, всякакви въпроси може да задавате след това и за астрономия, и за астрофотография, за фотография. И така, всъщност астрофотографията, нали, част от фотография, рисуване със светлината на гръцки и астро, нали, рисуваме със светлината в небето. Снимаме небето, нощното небе, но някой път и през деня също. Ще видим как. Дневна астрофотография, има бърза астрофотография, има бавна астрофотография, има астрофотография вече и с смартфони. Хората практикуват с такива фотоапарати от ръка и вече все по-сложно и все по-сложно, с все повече техника, с все повече така голяма и да кажем скъпа, защото това хоби много бързо човек или навлиза в него, или много бързо се отказва, главно заради бюджета, защото е едно от най-скъпите хобита, просто така експоненциално навлиза в бюджета и в техниката. И всъщност, кое снимаме ние? Ами тук се виждат различните електромагнитни вълни в различна дължина на вълната, като най-бързите гама вълните и рентгена виждаме в ляво. За нашето добро здраве не стигат до нас и нашата атмосфера ни пази от тези опасни вълни и част, разбира се, от ултравиолетовите. Някои полезни ултравиолетови ги познаваме много добре от морето и по средата на всичкото, между радиовълните, телевизионните, микровълновите и инфрачервените, и виждаме частта на видимия спектър между 400 и 800 нанометра. Това е което ние виждаме с нашите очи. Нашите очи са се адаптирали с еволюцията да сме най-чувствителни точно в тази част на спектъра и по-точно към зелената част. И всичките тези неща, които виждаме на небето,
минава точно през този много малък регион. Какво може да видим на небето, зависи къде се намираме. Общо взето, ако се намираме в голям град, може би сте забелязвали или ако не сте много дигали погледа нагоре, че много малко звезди се виждат, може би няколко на брой. Някой път луната, някое съзвездие, някоя планета, ако знаете да ги различите. И това е. И за съжаление, светлинното замърсяване е много голям проблем вече в сегашно време и по света. Както виждаме тук, София е така доста силно замърсена, и за да видим така доста по-хубаво небе, примерно метеорни потоци и Млечния път, нали, в цялата му величина, трябва да излезем така доста далече от града, поне 50, да не кажа и 100 км вече. По-далече, в планината, ако имаме някакво хубаво село, дори на нива, някой път се организираме с познати, изкарваме телескопите на доста така по-тъмно място, но все пак на час-два каране. Такива сайтове може да намерите в Google, като напишете примерно Light Pollution Map или нещо подобно, и нещо като Google Map ще излезе, за да видите около вашия град, вашата локация, как е светлинното замърсяване и дали ще става примерно, дори за наблюдение на метеорни потоци и вече за снимане. Ето едни снимки, които съм правил в центъра на града, като се вижда може би няколко 2-3 звездички, и на 30-40 км от София. Това се намира до село Плана, тук до Витоша, и веднага се вижда същия регион с много повече звезди и вече Млечния път много ясно. Всеки от нас вече притежава такъв телефон, смартфон, някои и два, не знам, може би трябва за нещо друго. И вече тези смартфони, дори последните генерации, имат и астрорежими. Сещам се за Google телефоните, за iPhone-ите, като може на малко стативче да се сложи и на малко по-дълга експозиция да се снима дори Млечен път, което е доста голям прогрес от последните 5-10 години. Няма нужда вече от тези, нали, големи фотоапарати с сменяеми обективи. Като начало, това вече е добро за всеки. Обаче проблемът е с смартфоните, че обикновено очакваме нещо, което виждаме с очите си, или виждаме някаква огромна луна на хоризонта, червена, страхотна, пътека прави в морето, всичко красиво. Снимаме с телефона и получаваме на много малка точка, светла точка и черен фон около нея. Т.е. всичко това, което го виждаме с нашата динамика на очите, не може да го възпроизведем толкова лесно с телефони и с фотоапарати. Трябва много повече обработка, повече по-така сложна техника и различни комбинации от различни експозиции или снимки там, които вече се наслагват, и нали, термина HDR вече е навлязал в нашия речник, за да получим вече малко по-динамична и по-интересна снимка. Може би да разделим на две астрофотографията, като освен че бърза и бавна, първо се ползва, нали, фотоапарат, камера, телефон на статив, обаче без така нареченото водене. Това водене е това нещо като моторче или като глава, което компенсира въртенето на Земята. Т.е. това небе, което постоянно се мени и се върти, ние трябва да, ако искаме да снимаме по-дълго време, по-дълго от няколко секунди, трябва да сме на такъв апарат. Ако не, може да започнем само с, както казах, с един статив, и може да се снимат примерно планети, слънце, метеорни потоци, да се остави цяла нощ фотоапарата, да се снима кадър след кадър и каквото влезе, нали, в снимките, различни съзвездия, широки полета, Млечен път и вече до някаква дължина на обектива, на техниката, и вече след това навлизаме в по-така сложната астрофотография и бюджета скача. Това е пример на това, което казах преди малко. Един фотоапарат с сменяем обектив, може и по-малък фотоапарат. Сега вече модерните фотоапарати са доста чувствителни, с един статив и препоръчително едно жило, за да не пипаме фотоапарата за всяка снимка. И го насочваме към региона, който искаме да снимаме. Все пак е хубаво с някои апликации на телефон или на компютър да познаваме малко небето, да знаем какво днес се вижда тази вечер, дали се виждат планети, кога залязва слънцето, кога изгрязва нашия обект, нашето съзвездие, което искаме да снимаме, в кой сезон, какво се вижда на небето и от нашата локация. Това също е доста полезно все пак преди да почнем самите кадри.
Това е нещо като така исторически вече кадър от 2007 година лятото, Млечния път, не знам колко се вижда, това е моят първи кадър в астрофотографията. Точно така, с един фотоапарат и един статив. Точно го бях взел предната седмица и реших да го ползвам вече към небето и така още повече разпали моето желание за астрофотография и за астрономия, да разбера всъщност какво се намира там. И следващото е 10 години след това еволюцията на и на техниката, и на обработката, и на човека, който седи за техниката. Обикновено, нали, той е най-виновния, ако нещо се случи. Това е Млечния път, пък сниман от Южното полукълбо, където от нашите ширини не може да го видим така. Той се намира точно на зенита, т.е. точно над нас. И цялата ширина на Млечния път се вижда идеално. И тук с няколко комбинирани кадъра, с фотоапарат, само с статив, без никакво водене, вече се вижда така доста детайли. Разбира се, тук е снимано много далече от светените на града. Друго, което нещо може да се направи, е да се остави апарата, някои фотографи, които са снимали с филм, може да знаят да снима много дълго на Б, нали, на дълга скорост или няколко секунди и да видим така нареченото движение на звездите и на обектите по небето и се получават тези траектории, като виждаме, че тук в северното полукълбо тези траектории намаляват като отиваме към северния полюс. Ето и виждаме в центъра, че полярната звезда всъщност не е точно на северния полюс, а и тя си има една малка орбита около небесния полюс. И долу се вижда много астрофотографии, 5-6 часа какво са правили и всичко това се е насъбрало на крайния кадър. И всички с червено, разбира се. Няма бели светлини, няма лазери, няма нищо. Всички сме с едни малки червени челници, да не си пречим един друг. Това е кадър, сниман това лято от една пустиня, долината на смъртта в САЩ. И това е единичен кадър. Това не е обработен кадър, не са няколко и просто директно от фотоапарата заснет. И пак Млечния път, който се вижда през нощта и там беше наистина още по-тъмно от всякакъв регион, който може да знаем в България. Почти не си виждах, нали, пред мене краката, толкова беше тъмно и небето беше, нали, обсипано от звезди и това показва, че има някои региони, където наистина много добре може вече да се наблюдава, снима и вече анализира, нали, небето. Затова и професионалните обсерватории са обикновено на високо и в пустинни региони. Този кадър е правен пък от самолет. Над океана беше доста тъмно, успях с някаква комбинация от статив, от дяло и възглавница и всичко останало да стабилизирам фотоапарата и след няколко неуспешни кадъра получих този кадър на 10 000 метра височина и пак Млечния път излезе доста добре, така че съм доволен от този експеримент. Ето пак един пример за съзвездието Орион, снимано от София. Съзвездието Орион снимано на 35 км от София, пак близо до плана, до железница. Тук се вижда и пример на падаща звезда, метеор. И това са мисля геминидите, това е декември месец, знаем за персеидите август месец, така че това също много лесно може да се снима, да се остави фотоапарата да снима кадър след кадър. Това пък е снимано от Родопите, Млечен път, заедно с Луната и планетата Сатурн, като тук виждаме, че Луната не е както я виждам обикновено с очите си, а просто апарата няма такава голяма динамика, че да хване и детайлите на самата Луна. Ами всичко е такова преекспонирано, само светлини се виждат като начало, но пък Млечния път излиза идеално. Друго нещо, което може да снимаме е тези спътниците, сателитите и примерно Международната космическа станция, тази, която се върти над нас с космонавтите, на 400 км височина от нас. Това е една дълга експозиция, примерно 20-30 секунди, просто е минала през кадъра и доста близо мина до полярната звезда. И така, все повече зумваме в небето. До сега бяха по-широките кадри.
Това са нашите съседки, големи и малки Магеланов облак. За съжаление не се виждат от нашите ширини отново. Там в южното полукълбо имат по-яки неща, по-интересни обекти. И трябва да се пътува да се видят, но все пак и ние си имаме така част от Млечния път. Може да си играе човек, нали, разбира се, с разни обекти от земята, с пътища, с пейзажи. Има така наречения дял от астрофотография, който е Nightscape. Може Nightscape да го видите в Instagram, където се комбинира преден план, гора, езеро, каквото и да е, с примерно Млечен път, с звездно небе. Но все пак трябва да се внимава, защото има някакви доста фалшиви до много преобработени снимки и да се внимава точно дали снимката е реална, но е интересна като част на астрофотографията. Ето, на преден план човек може каквото си иска да сложи, да комбинира различни експозиции, да снима една снимка през деня и след това една през нощта на небето, да ги комбинира. Като зумне малко повече, вече снимаме и детайли на Луната. Тук е планетата Венера, която минава близо до Луната, и вече трябва по-сериозна техника, по-големи обективи, по-дълги и бюджета, да не казвам колко скача. Тук е Луната снимана от ръка, малко играчка, нали, подсилване на контраста. И вече стигаме там милиметри, почти един метър фокусно разстояние, за да снимаме наистина детайли на самата Луна. И вече Луната снимана през еднометров телескоп. Тук е пълното лунно затъмнение, което е снимано близо до Витоша. Това беше преди 3-4 години, мисля, че беше, рано-рано сутринта. И се вижда така вече доста сериозни детайли на Луната и всичко си е до фокусното разстояние. Тук е кадър на пък слънчево затъмнение. Интересното тук, че Луната закрива Слънцето за няколко минути и се виждат звезди дори посред бял ден. Тази снимка е правена в 12:30 на обяд. И се виждаше звезди и планети, почти бяхме като през нощта. Като за тази снимка подготовката беше доста по-сериозна, няколко години преди това, защото трябва всичко да е до секундата сметнато и преценено и фокусирано. Правихме цяла специална експедиция до САЩ 2017 година и тогава мисля, че почти 100 милиона души гледаха това събитие на живо. Защото тя мина почти по цялата страна и имаше, нали, по телевизията различни кадри, събития, и ние си бяхме избрали едно точно място, където точно ще мине сянката. Така че това е така по-спортната астрофотография, бързата, но все пак достатъчно красива и интересна. Също един кадър, вече когато Луната излиза от Слънцето. Може човек да си играе, разбира се, с всякакви колажи. Слънцето се снима, може да се снима и с телескоп и с фотоапарат, обаче трябва да е много внимателно, защото много бързо изгаря първо техниката, второ, нали, и нашата техника, защото, както се казва, Слънцето може да се гледа два пъти. Един път с едното око, другия път с другото. Това е. Повече няма шансове, така че има едни специални филтри, които се слагат и пред обективите, дори има и за телефони вече малки. Много внимателно трябва да се гледа, нали, и качеството, и колко затъмняват, какво ще покажат от повърхността на Слънцето, и вече за телескопите има стъклени, има хартияни, и в зависимост от вида филтър показва различна част на повърхността на Слънцето. Като тук интересното е, че това е преминаване на планетата Венера пред Слънцето. Това се случи преди няколко години, 2012 година. Това е, снимахме го тогава пак с телескопи. И комбинирано виждаме хем повърхността на Слънцето, хем, нали, изригванията и самата планета, която минава. Някои хора, които са още по-сериозни и още по-подготвени, успяват за 0,8 секунди да хванат Международната космическа станция, дори тук с совалката, да премине изключително бързо през Слънцето и за няколко кадри в секундата да хванат през Слънцето, което тук вече трябва много-много сериозна подготовка и сериозна техника. И много практика. Много практика за такъв вид астрофотография. Така се виждат планетите, ако ги снимаме само с фотоапарат и обектив. Тук са Юпитер и Сатурн и малко Млечен път. Но вече като се екипираме с телескоп, с много сериозна тринога, статив
И вече добавим това водене, така наречената глава, водеща глава с тежести и цялото нещо тежи поне 20-30-50 кг. Можем вече сериозно да надникнем в детайлите на всички тези обекти и в дълбокия космос. Ето, това е кадър от любител, астроном, с доста сериозна техника, с доста дългофокусен телескоп, който успял да хване детайли, изключителни детайли на Международната космическа станция, като тя се движи дори по-бързо и от самолет на небето. Тоест, самият телескоп трябва с толкова прецизно и бързо водене, хем е и много дългофокусен също, за да хване тези детайли. И той снима нещо като клипче и хваща тези детайли. Това може от повърхността на Земята. Това също изглежда, че е кадър от спътник, който е около Луната, но не е така. Това е пак е снимано от Земята, просто е много-много дългофокусен телескоп с много дълга обработка, защото пак трябва да изберем най-перфектните кадри и най-спокойното време, когато няма много вятър, няма много влага, разбира се, няма облаци, и да извадим от тях най-най-перфектния, най-детайлния. Все едно летим, нали, над Луната. А в ляво е снимка, снимана от Земята, отново от любител на Юпитър, с изключително много детайли. В дясно е снимка на Хъбъл, който е в космоса, който е двуметров телескоп, който той няма никаква рестрикция, няма атмосфера, няма облаци, няма нищо. И се вижда, че дори след обработка и след със всичката техника, която е достъпна за любителите, може да се достигне изключителен детайл. Като долу за пример е с същата подобна техника и камера за фокусно разстояние метър, 3 метра и 10 метра, даже повече 2, 12, какъв детайл и колко зум може да достигнем до самата планета. Тоест, особено за планети, за Луна, ни трябва много дългофокусен апарат. Това е моята сегашна техника с целият статив и всичките кабели дед висят, но всеки кабел си виси където трябва все пак, за да не пречи. Това е главата по средата, която е най-важното нещо. Тя носи всичко, тя води много прецизно и където я насочим по небето с компютъра, тя отива и вече си следи и си води по обекта. Отзад е камерата с различните филтри и аксесуари, които слагаме, фокусираме си обекта и почваме да снимаме кадър след кадър. Същия вид снимка за Сатурн. Може да се снимат комети. Тази комета е снимък 2014 година. Често се появяват, може би един-два пъти на година, поне имаме така интересна ярка комета, която идва близо до Слънцето. Така повече, то повече загрява и повече се вижда детайли в нея и в нейната опашка. Както им вика, те са едни мръсни снежни топки, защото така са формирани от различни елементи от края на Слънчевата система и са пълни с лед, и вече като се доближат до Слънцето, така се загряват и ги виждаме по-добре. И вече навлизаме в дълбокия космос, където различни мъглевини, галактики и други обекти може да се снимат вече няколко часа, да не кажа десетки и повече часове, за да изкараме възможно повече детайли с такава техника, която показах. Хубаво е тази техника да бъде също на едно и също място, като доста вече любители си имат частни обсерватории и всяка вечер си отварят там покрива на бунгалото, което е телескопа, и си почват да си снимат. Но има и номадска астрофотография, както и ние го правим някой път. И двете са интересни, но просто първото е така по-лесно и по-практично. Това е мъглевината в Орион. Сега ще се види скоро в зимния сезон, като тук е така сравнително приближен кадър на мъглевината и е снимано няколко часа с тази техника, която показах преди малко. Друга мъглевина, лагуната, която се вижда лятото. Тези две мъглевини, мога да кажа, че са региони, където сега се формират звезди и планети. Тоест, тук са родилки на тепърва бъдещи слънчеви системи. Това е мъглевината Плеяди, или да кажем, че не е мъглевина, ами е просто куп от звезди, които осветяват с тяхната много ярка светлина мъглевините около тях. Т.е. това са тъмни газово-прахови облаци и просто светлината ги се отразява в тях. Това също се вижда много добре сега в
зимното небе. Тези две мъглевини пък са остатък от избухнала звезда. Това са двете страни, изток и запад, която е звезда избухнала преди 10 000 години и сега виждаме само остатъците, които се движат в момента в космоса с десетки хиляди километри в секунда, обаче прекалено са далече за нас, за да видим това движение за нашия живот. Всеки цвят, който виждаме, все пак са обработени цветовете. Ако сме там на място, няма да видим тези цветове или няма въобще да видим цветове, защото нашите очи небето виждат по-така сиво, по-черно-бяло и затова след обработка на тези кадри подсилваме малко цветовете и контраста, защото самите сурови кадри, които идват, ще видим по-нататък във втората част, са черно-бели всъщност. И след обработка вече получаваме такива резултати. Това е пък куп от хиляди, да не кажа милиони звезди, от многото купове, които се намират около нашата галактика. Те се раждат заедно и умират заедно, обикновено. Това е купа М13 в съзвездие Херкулес, също много лесен обект за снимане като начало. Говорим с телескоп, отново вече сме. Така ще изглежда нашето Слънце след около 4,5-5 милиарда години. Така че има време, спокойно, няма да гръмне, нищо му няма, но в един момент то ще си изгори резервите, ще си изхъби бензина и всичко това ще бъде издухано от слънчевия вятър. В една такава планетарна мъглевина се нарича. И тук виждаме кислород и водород главно. Червеното водород, по-синьо-зеленото е кислород, което е изгорено от тази звезда. И само в центъра виждаме това бяла точка, се нарича бяло джудже, което е нагрятото ядро, останало оголено на звездата. И така ще свърши спокойно нашето Слънце. Още един пример. Като някои мъглевини си имат и име, защото примерно ето тази изглежда като бухал, тази има дебат. Някой казва, че изглежда като клоун с един голям нос, а други си виждат един ескимос с една голяма качулка. Но така, въпрос на въображение. Имат си номера, имат си каталози, някои така по-известните си имат имена. И преминавайки извън нашата галактика, най-близката ни съседка, галактиката Андромеда, дори не се побира на този кадър, защото тя е много близо до нас, дори се доближава към нас. Това е интересното. Тя е близка до нас също като размери и е много интересна спирална галактика. Забележка тук може да кажа, че всички тези звезди снимани на всичките кадри преди и сега се намират в нашата галактика. Тоест ние с нашите телескопи, с нашата техника не виждаме отделните звездички и обекти в други галактики, защото са прекалено далече, нямаме такава резолюция още, за да видим отделните обекти. Те просто се намират на милиони и милиони светлинни години. Това е много-много далече от нас. И колкото повече, нали, гледаме далече в небето, толкова повече и гледаме във времето. Нещо като машина на времето или така наречената археоастрономия може да правим. Това е също една спирална галактика, която пък е насочена към нас. Нали, Андромеда беше малко страни, но тази е точно към нас и виждаме точно самите спирални ръкави, където там се раждат, където видяхме се раждат звездите в газово-праховите облаци. И още една галактика с малко други съседки около нея, като тези по-мъглявите долу петна също са други галактики, още по-далече от нея. И това е докъдето може да стигне, нали, нашата техника, нали, и любителска, и професионална, с телескопи и с камери. И разбира се, колкото повече се снима, с колкото по-голям телескоп като диаметър, толкова повече нашия кладенец, който събира фотони като капки дъжд, събира повече светлина и информация за единица време и събираме и повече детайли. И на предишна презентация, която може да гледате на сайта на Рацио, видяхме, че всъщност науката и изкуството са заедно в астрофотографията и астрофотографите все повече помагат и участват в момента и в научни публикации, и в научни работи с астрофизиците, с тяхната техника и техните данни, които получават всяка вечер. Това е пък не куп от звезди, а куп от галактики, събрани заедно. Те са толкова вече далече, че ги виждаме, че са една до друга, а всъщност не е така. Те са далече една от друга, но това е просто вече толкова далече в космоса, че като ги виждаме почти като отделни звезди. И
Проблема е вече, колкото е по-голям телескопа, имаше проекти за 20 метров, 40 метров, 42 метров, разбира се, телескоп, 60 метров. Имаше и 100 метров телескоп, аз участвах в тая комисия по едно време, но с момента се строи 42 метров или 60 метров в Чили, който разбира се на сегменти, не едно огледало, което е 60 метра диаметър. И вече с тази резолюция от Земята успяваме наистина някакви фантастични детайли, докъдето може светлината, нали, да се стигне. Освен галактики и мъглевини, видяхме, нали, че и планети, и обектите в Слънчевата система може да ги видим в много големи детайли, без дори да отидем там, без да, преди още да пратим космическите фотоапарати. Така че има проблем в наименуванието и в номерацията в един момент, като са минали всичките каталожни номера и имена, но винаги се намира начин. И това беше от мен за първата част, за по-така фотографската част. Сега ще си говорим и за как всъщност това се прави. И ти си в почивка. Окей, аз тук не трябва да приближавам, не съм свикнал с динамиката на тази сцена конкретно. Окей, приятели, преди да ви освободя за една 15-минутна почивка, ще ми се да кажа две думи за следващите ни събития, които предстоят в нашия месец на космоса, октомври месец. Най-близкото събитие, което предстои, е на 13 октомври в The Steps, казва се Кралят на безкрайността. Това събитие го правим в чест на Христина Дилева, която е една от най-дългогодишните доброволки в Рацио и която, за съжаление, загина нелепо в една катастрофа съвсем наскоро на 6 юли на булевард Черни връх. Космоса беше нейно вдъхновение и решихме в нейна чест да направим едно събитие, което да посветим на нея. Заглавието е вдъхновено всъщност от един нейн разказ. Тя, освен че беше доброволец и при нас, работеше и с колегите от кинематограф. Събитието ще е много интересно, тъй като освен че ще си говорим за космос с може би известния на много от вас доктор Божилов, ще гледаме и малко късометражно кино. Входът е свободен, така че заповядайте. Обещава да е наистина хубаво, интересно събитие. В името на Христина ще се постараем поне да е така. 13 октомври. На 20 октомври е Звезден спектър. Тук отново ще си говорим за космоса с доцент Пашов, един изключително интересен български учен, който се занимава конкретно с звездния спектър. Ще видите някои много странни демонстрации, даже ще има и китара на сцена, което е много странно. Но да, заповядайте и на това събитие, което ще се случи в терминал 1 на 20 октомври. Така, 15-минутна почивка, вземете си по едно питие, може да разгледате и какво имаме и на нашия щанд. Това е един готин начин да подкрепите нашата дейност. Така че разгледайте, отпуснете се и ще се видим отново след 15 минути. Окей, приятели, време за втората част от нашето събитие. Време, в което имате възможност да задавате вашите въпроси. Да напомня, сайтът е Slido, sli.deo, с хаштаг Astro. Клипчиката и аз ще направя всичко възможно да подам вашите въпроси към Ганчо. Ганчо, заповядай. Така, първо, естествено да ти благодаря за резултата на твоята работа. Да. Винаги е хубаво човек да се възхити на подобни изображения. Да, и сега след като видяхме резултата и му се насладихме, е време да обърнем внимание и на самия процес. Зад кулисите. Да, зад кулисите, да. Какво се случва в кухнята? Да. Опиши ни, така както ти набираш за добре, как протича целият процес от първоначалното, може би, ми се ще да започна с понятието превизуализация. Да. Дали това е нещо, което хората следва да правят, или
Всъщност ти как го разбираш? Превизуализация или да се опитам аз като дилетант да го, да ами, го обясня? Ами при мен е точно превизуализация, защото още в училище са ми казвали Ганчо стига гледа нагоре или през прозореца, сега пак си в луната или някъде в небесата, защото наистина като си затворя очите си представям какво ще видя, как ще го видя, примерно преди да видят това южно небе съм го сънувал. Много пъти съм го сънувал и съм си представял как ще бъде наживо и наистина беше много впечатляващо. И да, аз си представям нещата как биха изглеждали първо наживо и след това след обработка, нали, след като мине кадъра през няколко софтуера. А в този смисъл, след като си го представил, това изображение, е ли това някакъв образ, който ти преследваш да постигнеш с фотографията си? Бих или не? Бих казал, че и двете. Същност аз преследвам една цел, която искам да постигна с фотографията и си го представям по един начин, то някой път и по друг начин и вече двете се събират. Двете се събират. Добре, нека да поговорим за техническата част тогава. Да започнем с нещо, което наричаме подготовка. Как изглежда подготовката на един астрофотограф? Подготовката, това, което казах и в началото, дори човек съвсем да е любител, съвсем сега да започва и дори да е се занимавал 15 години с това, трябва малко все пак да разбира от астрономия, да кажем наблюдателна астрономия. Не трябва да знае цялата астрофизика, как, нали, за всеки обект какво се намира, къде се намира, от какво се състои, колко тежи и така нататък. Просто да знае малко небето, нали, основните съзвезди, основните най-ярките звезди в различните сезони, какво може да се снима, какво не може да се снима, колко време, къде се намира, нали, може да се снима, може ли да се снима от България, ако, нали, видяхме, че някои обекти не може да ги видим от България. И след това вече наистина последните, да кажем, 7-8 години и с апликации, с софтуери може много лесно първо да се научи това небе, да се практикува, да се отиде на място, да се види, примерно отиваме да гледаме персеидите, гледаме персеид, но едновременно почваме да виждаме някои ярки звезди с звезди и си казваме, това съм го виждал, това е примерно Касиопея или това е голямата мечка. И след това, като почнем така с няколко излизания, да знаем вече с идеята с следващото излизане, да кажем, ето тая нощ ще видя голямата мечка, защото сега се вижда най-добре примерно в годината. И си казвам, ето ми сега ще опитам да я снимам. И по този начин вече и теоретично, и така за самия софтуер, гледаш къде е самия обект и си казваш, че можеш да го снимаш и тогава си казваш как мога да го снимам, откъде и с какво. Рамките на тази подготовка, която току-що описа, запознаването с небесната карта и с обектите, до каква степен човек трябва да вникне в дълбочина, в особеностите на конкретния обект, тъй, щото да се избере или съответната техника, или метод, по който да я снима. Предполагам, че това, което казвам, въпрос на експеримент ли е по-скоро или на нагаждане на нещата, или ти предварително знаеш какво ти е необходимо, за да снимаш конкретен обект? Не би трябвало да знам всичко, което ми е необходимо предварително, защото както му хареса на човек, правилно, хареса му да гледа метеорни потоци, ще си вземе техника за метеорни потоци. Нали, няма да си вземе 3 метров телескоп, за да снима галактики, защото, нали, нито има опита, нито, нали, подготовката и всичките останали знания. Говорим вече не само знания за небето, а вече технически знания. Знания да как да подкараме телескопа, как да го сглобим на тъмно. Не на свето, защото едно в стаечката в хола да го пуснем да свети, да върти, друго е на тъмно. Забравим един кабел, забравим захранването и после 100 км обратно. А що не си светнеш с нещо? С челника. Аз, нали, не на най-тъмното, но все пак е хубаво да се адаптират очите още от самото начало с червения челник. Нали, видяхме с червените светлини. Човек се ориентира, има... В началото може, нали, всичко да пробва човек, харесва, но не му харесва, просто вече зависи тогава вече от бюджета, защото едно е да се вземе фотоапарат и статив, нали, може да си позволи човек да излиза няколко пъти в година да си снима, така окей, но ако иска вече по-сериозно да навлезе, трябва да си помисли и финансовата част вече и откъде ще наблюдава. Ако ще наблюдава от София и иска да инвестира примерно 10 000 лева в телескоп, ами няма смисъл. Дори колкото и пъти да излезе, нали, небето ще е едно и също над София и няма никакъв детайл да получи от каквато идея техника да даде. Казваш, че има различна техника за различни типове обекти и типове фотографии. Разкажи ни за различните типове техника и защо е необходимо съответните механизми да са различни. Да, значи, както видяхме, започваме от статив и фотоапарат, защото, нали, не може от ръка да се снима небето, освен примерно едно щракване на луна и на слънце с статив.
от ръка да е с бърза експозиция. И вече от самия статив на дълга експозиция, дълга говорим секунда и повече, 30 секунди, минута, за да се види самия обект и детайлите, или примерно Млечния път искаме да снимаме. За да уточним за дилетантите, да, в публиката, сред които съм и аз, дълга експозиция означава отворена леща, която дълго време да събира наличната светлина. Точно така, примерно тези огледалните апарати, се дига огледалото, светлината си влиза върху сензора, влиза и след това се затваря, нали? Огледалото и получаваме, нали, кадъра, вече го получаваме на самия фотоапарат, не както при филмите, да чакаме да се прояви филм и тогава да се молим, че кадър е излязъл и че е на фокус. Сега вече е доста добре, може да правим колкото си искаме снимки, колкото си искаме тестове, да фокусираме, да префокусираме, да ползваме различни така параметри, знаем, нали, ISO, чувствителност, блендата, нали, може да променяме блендата. Обикновено в астрофотографията се ползва, нали, най-широката блендата, най-отворената, най-ниското число, говорим на блендата, и фокусно разстояние. Ако искаме да снимаме със звездия Млечен път, трябва да сме широко поле, ако искаме да снимаме вече повече детайли, трябва да сме с по-голямо фокусно. И другото вече, което казахме, за вече ако искаме телескоп и да снимаме с този телескоп, защото може да наблюдаваме само с този телескоп, да си наблюдаваме обектите, галактики, Луна, но без моторизация, т.е. ръчно да си го движим, тогава първо, че трябва да научим небето още по-добре, и по този начин с тази практика го научаваме много добре, защото се тренираме и с всяко излизане научаваме повече. Вече ако искаме да снимаме с този същия телескоп, трябва да инвестираме още повече в тази техника, която се качва отгоре телескопа и води много бавно и много прецизно на самите обекти. Дори му казваме, нали, иди на примерно галактиката Андромеда, той отива сам на галактиката и вече центрира се, настройва се и почва да снима. Добре, сега ти каза, че в началото можем да стартираме и с мобилен телефон, но обаче, както показа и на един слайд, това е така нонсенс. Да и не, защото всъщност последните апликации, примерно имаше Google Night Sight, примерно на пикселите и на айфоните и на разни други Android последни телефони, сега с дълга експозиция, пак говоря, с 10-20 секунди съм виждал снимки на Млечен път. Които се получават прилично. С смартфони се получават прилично, не толкова шумни, не толкова тъмни. Има стативи за смартфони, има, може да се закачи на колата, на други места. И има варианти, виждал съм, познавам хора, които го правят, дори те в момента си наблюдават с телескоп или снимат с големия телескоп, но и с смартфон, например, си снимат Млечен път или телескопа на фона на небето, което пак се получава всъщност, да, и оттам може да се получи. Ако трябва да вземем за пример твоето конкретно оборудване, което ние видяхме, и да придобием някаква обща представа, за да, нали, за да снимаме на нивото, на което ти снимаш, да, освен цялата ти академична подготовка и опит, ако ги елиминираме и говорим само за пари, за колко пари говорим? Значи за моето конкретно десетки хиляди левове. Ти нали си астроном? Откъде? Добре, няма да питам откъде. No, не ми е работа, да. Ами, аз съм почнал 2007 година и... Аха, от банички, от закуски. От закуски, да. Лека, и пътуванията, които видяхме също. Това всъщност беше другият ми въпрос, да, тъй като ти каза, че съществуват значителни разлики между това. Естествено, да снимаме от София или от Рилските езера, пък, нали, какво става вече северно и южно полукълбо. Къде си пътувал? Разкажи ни за някои от местата, на които си ходил. Ами, едно от най-интересните места бих казал, че хем комбинация пак от професионална астрономия и астрофотография беше една конференция в Великденски остров, където една седмица прекарахме. Там беше, нали, конференция за тематиката, която, нали, аз се занимавам. Някой е правил конференция на Великденските острови? Да, и то не за първи път. Вау! Ние правим на най-яките места, на Хаваите, в Полинезия, в Нова Зеландия, в Южна Африка. Интересно. Добре. Комбинация от екзотика. Така, нали, има достатъчно спонсори. Защото по-далече от Великденските острови не мога да се сетя. Няма. Всъщност няма, това е най-изолираната обитаема територия на света. Да. И ми отне 5 полета да стигна до там. И така беше доста трудно, дето им викат Red Eye Flights, и наистина бяха червени очите, като стигнах там, не знаех къде се намирам, но първата вечер, като излязох от хотелчето, тази гледка беше на този Млечен път отгоре, беше просто фантастика, да, и наистина аз, дето добре знам сравнително небето, не познавах нито една звезда на небето.
и не знаех как да се ориентирам. И нали, пуснах фотоапарата, вече си снимах там. Лечен. Чакай, искаш да кажеш, ти като астроном си изучавал това, което се вижда от Северното полукълбо? Не съм изучавал, просто съм го наблюдавал. Ага. Но аз обектите ги знам, но просто на място все едно човек губи ориентацията, защото са съвсем други съзвездия, друга подредба, други обекти, които не се виждат нали, тук от нашите ширини. Да. Да, имаше няколко така интересни пътувания до Южното полукълбо и южните съзвездия, южните обекти така са много интересни, имат така уникални обекти колегите долу, както се вика долу, но и ние имаме така много интересни обекти, видяхме Орионската мъглевина, другите лагуната. Това беше наистина интересно, защото така комбинация от професионално и от през нощта, нали, вечерта си снимах астрофотографията от тези места. Да. Добре, очевидно това, което успяваш да заснемеш с първия кадър, не е това, което виждаме в крайна сметка като финален продукт. Да. Нека да поговорим и за този процес, за процеса на обработка. Да. Как изглежда този процес? Първо, че този суров кадър, както казахме, той излиза на екрана. Някой път, особено сега с астрономическите камери, излизат дори черно-бяло. Дори не виждаме никакъв цвят. Снимаме в отделни филтри, така наречените филтри, просто слагаме в зависимост от какво искаме да снимаме. Ако мъглевини, ако галактики, в различна дължина на вълната. И снимаме в отделния филтър примерно няколко часа. След това сменяме филтъра в един барабан от колела с филтри, сменяме филтъра, айде още няколко часа и така нощи и нощи подред, където ето точно това се показва тук, снимано в различни филтри. Ето тук почти нищо не се вижда в зеленото, в зеления канал, червено-зелено и синьо, нали, в основните канали. И като комбинираме тези трите и без филтър, да кажем, на снимка, където се виждат така повече детайли, получаваме, накрая може да видим на следващия слайд, мисля, че беше, резултат. Тоест, ние комбинираме десетки, може и стотици кадри, има така наречената калибрация, която след малко ще видим на кадрите, комбинираме след това отделните филтри и тогава с различни софтуери, разбира се, на всички платформи, на Linux, на Windows, комбинираме тези кадри. Като ги комбинираме, изглежда нещо такова. Пак, нали, не получаваме крайните детайли и цветове и всичко така да бъде много хубаво. Трябва още една допълнителна обработка, допълнителни процеси, математически дори процеси, които са алгоритми сложени в тези софтуерите, просто, нали, са писани от инженери, от други астрономи, които просто се пуска като процес, обработва го, нали, на компютър и излиза малко по-добро, малко по-безшумно и получаваме нещо такова. Нали, от това тъмното предното, дето нищо не се вижда, след няколко часа обработка и гледане пред компютъра и слайдерите там да се мърдат, може да се получи след, да не кажа, 10-15 часа тук има снимане. Значи това е повече от една нощ снимано. С голям телескоп, с камера и с филтри. Това вече говорим за така по-сложната част. Вече излязохме от фотоапарата с статива. Като казваме 15 часа, колко кадъра са това? Няколко стотин. Няколко стотин, защото зависи. Ние, примерно, с телескопите, като снимаме поне минута, да не кажа няколко минути, да е един кадър. Тоест, отваря се там, нали, примерно, огледалото или камерата почва да снима. Една минута снима, сваля се този кадър на компютъра и почва следващия и следващия. И, примерно, ние трябва да снимаме един кадър, ако е 5 минути, няколко стотин кадъра по 5 минути, ми това вече отиват десетки часове. Само за снимането. Имаме и калибрационните кадри, сега след малко, може би малко по-нататък бяха. Това са различни примери. Това е, значи тук може да се каже, че това е първия етап. Това е една от апликациите, софтуерите на компютър, където човек може да си сложи каквото си иска като обекти, да ги махне, да ги сложи. Съзвездия, галактики от ширината, на която е той. Примерно знаем си координатите географските и виждаме на нашите координати какво се вижда сега в момента, в толкова часа, на тази дата, на тази година. Може да се върнем, ако искаме, и във времето, да видим как се е виждало преди небето, може в бъдещето. Да? Това е предварително задаваш локацията, на която се намираш, нали? Да, горе, да, okay. В локация, в координатите, да. Час, дата и с всичките различни слайдери и хиляди опции може така човек да си го кастомизира, както иска. И примерно искаме да снимаме ето съзвездието Орион тук в центъра и гледаме, въртим, нали, картата за напред-назад, дали ще се вижда тази вечер съзвездието Орион. Ако не се вижда, нали, трябва да изчакаме, нали, няколко седмици, няколко месеца.
и си планираме. Друго, което е интересно, също може да вкараме нашата техника, нашия фотоапарат, нашия телескоп и да видим дали този обект ще стане за нашата техника. Дали ще влезе в кадъра. Mm-hmm. Ще може да влезе. Дали, ако е прекалено малък, няма смисъл. Ако пък е излизал от кадъра, също ще трябва да сменим примерно фотоапарата или телескопа, за да влезе. Това е също много голяма и много важна част от планировката. Къде се намира обекта, вижда ли се, колко време се вижда и с какво може да го снимаме, с каква техника. И след това вече си отиваме на място с цялата подготвена техника, всичко заредено, за да почнем снимките. И ето още един софтуер, където просто се въвеждат данните, дали ще е камера, телескоп, колко е голям, колко е фокусното разстояние, параметрите на камерата, или ако примерно искаме да гледаме обекта с окуляр. Ето IP е окуляр, т.е. за тези телескопи, които са ръчни, дали ще влезе, нали, обекта в нашето поле. Тук сме селектирали, ето примерно, галактиката М31 Андромеда и виждаме, че тя е доста, доста голяма и с еднометров телескоп не влиза. Да, и това са обикновено по-малки. Чудно. По-малки такива фокусни разстояния и тя е доста голяма на небето. И се вижда, ето тук, различни примери с различни фокусни разстояния горе и с различни видове чипове или камери, като ето долу дори има и вебкам, нали, хората снимаха в началото и с така малко модифицирани вебкамери, черно-бели. Това беше зората на астрофотографията, началото на 2000-те, края на 90-те. И различни видове кадри, тук виждаме класическия 24x36, познати от фотографите. Като по тази формула, сега не мога точно на български да го кажа, но се смята дали самата техника, комбинация телескоп-оптика с камерата става за този обект. Тоест, тук отдолу имаме фокусното разстояние F и по този начин си смятаме дали нашата резолюция, която ще получим, ще стане за този обект. Примерно, ако не е достатъчно, ако е малка резолюцията, обектът ще е много пикселизиран. Ако е пък прекалено много голяма резолюцията, много дребни вече са самите звезди, самите обекти и трябва да си купим или да се екипираме с така по-дългофокусен телескоп, да навлезем повече в самия обект. Това е следващия етап. Това сме по време на сесията за снимане, като ето самия софтуер има различни видове, различни безплатни, платени, много платени, показват тук как самия обект, ето суровия кадър е излязъл, в момента се снима следващия кадър, колко кадъра са минали, колко остават, колко часа, каква е дори фазата на Луната, пише там долу, нали, за да всички възможни детайли и опции може да си подкараме на компютъра. Всичко вече, разбира се, движи от компютъра, дори от телефони вече може да се управлява самия компютър дистанционно, без нищо да пипаме. Значи ти не седиш там с часове? Не, това беше преди два века. Okay. Това беше на окуляра, как върти телескопа, нали, с една манивела и следи обекта. Е, изчезна малко романтиката. Значи ти можеш да седиш на креслото в дружба и да снимаш отрожен. Доста хора го правят това. Да. Дистанционно. Да, или ако отидем примерно извън София, може да си седим на топло в колата. Да. Това също е вариант, защото от телефона, от таблета, нали, самото компютър, че се намира до телескопа, всичко е вързано за компютърчето и се управлява. Всичко се пуска автоматично, кадрите си върват автоматично, дори телескопа се паркира автоматично. И ти все пак си намираш извинение да пътуваш до Великденските острови, за да направиш снимка. Да. Да. Фантастично. Ето, какво виждаме тук? Предната техника, която даже още по-окабелена от сегашната, и тук сме на такива така наречените събирания, звездни партита, където се събираме много такива луди астрофотографи и наблюдатели, и всеки си снима вече каквото си харесва, каквото иска, с различна. Тук вече е интересно да се види другата техника, нали, има един израз телескопа на другите. Докато снимаме с нашия телескоп, отиваме да видим телескопа на другите, да си ги мерим. Нали? И различната техника, различните камери, ти какво правиш и така, да го осветим добре докато снима, да му развалим кадъра, но да, има и наблюдатели, също така доста добри наблюдатели, те
те само за това идват. Те просто слагат телескоп и наблюдават с часове, дето ти викаш на, на телескопа. И дори има любители, които рисуват, което това е много интересна част от така любителската астрономия. Те просто наблюдават обекта и го рисуват. Това е това, което... астрохипстери. Да. Между другото, тук има въпрос. Някой от публиката иска да крашне едно от тия партита. Дали можеш да споделиш кога и къде се случват или не? В България, за съжаление, са по-редки. Не са като в Америка, там няколко стотин души на едно място. Там се събират за три дена с палатки, с каравани и с някакви огромни телескопи. Тук обикновено или се организираме познати с познати, така около София на 50-100 км на различни места, за съжаление се засветяват все повече, или вече може да провери, да кажем, има един форум, който се нарича Звездно общество, което самата асоциация Звездно общество така го ръководи, има различни теми, има примерно там едни теми, които може да се пита дали примерно тая вечер става за излизане, дали някой ще излиза, къде ще, пращат се координати, но има хора, си общност. Има общност, да, които в различни компании на различни места излиза, защото един, който е в Люлин, ще излезе по-така към Перник, в близките места, но другите, дето ще има 2 часа път, по-трудно. Но има, така, сравнително малка държава сме, има доста места за наблюдение. Да. Тъй като тук си говорим, както казах и в началото, не само за хоби, а реално елемент от целия така научен процес на астрономията, именно за снимането на тия галактики, а вече говорим и за някаква форма на изкуство. Uh-huh. Изкуството до голяма степен, особено визуалните изкуства, те работят, защото ти представят една малко по-различна перспектива на обекта, който бива изобразен. Нали, аз ако искам да видя ваза, просто ще погледна към някоя ваза. Uh-huh. Но вазата на Ван Гог е различна перспектива, Той е различна интерпретация. Абсолютно. На ваза. Тя, нали, и дали говорим за нали, подвижни или неподвижни обекти, става въпрос за един различен вид интерпретация, който артиста прави, и едновременно с това да дава и свободата на наблюдаващия също да интерпретира изображението по-своему. В този смисъл, ти в твоя си процес на работа искаш да покажеш реално изображението такова, каквото е или вкарваш някакъв личен художествен елемент в процеса на обработка? Това е много добър въпрос и много добре Благодаря. Го описа, защото... Дълго мислих. Защото си много прав в случая, че всеки астрофотограф може да се нарече и артист, нали, всеки си го обработва както му хареса, както го обича, разбира се, на различни компютъри, екрани, калибрации и така нататък, но интересното е, че ако видим снимка, примерно на Андромеда, на М42, което са, нали, най-сниманите обекти, най-лесно сниманите, най-разпространените, всяка снимка, снимана от различен човек, ще видим съвсем различна обработка. Mm-hmm. Абсолютно различна обработка, различни светове, различни контрасти и точно човек каквото му е харесал, каквото на него му изглежда, че е така красиво и интересно и иска да го покаже по този начин, така го и обработва. Има и случаи, че и на мен ми се е случило, на доста колеги, излизаме, имаме кадри, обработваме, супер, много ми хареса, цветно, идеално. След 2 дена гледам това нещо, ужас, как може такова нещо да съм направил, обработвам. Всичко наново, всичко изтринал, пак обработката, съвсем друга обработка, съвсем други цветове. Вече дали да се покаже това, което всъщност е, ами ние не знаем дали точно това е всъщност така изглежда там на място, просто го показваме през нашите очи и нашата техника, защото това казвам, че различните софтуери може да калибрират до една част, да обработват, но вече ние как си играем там с самите слайдери, с самите опции, с добавките, може доста да се прекали. Наистина, примерно американците обработват по един начин, абсолютно се вижда, че тая снимка е обработена от американец, европейците по различен начин, има такива неща. Има народни течения в астрофотографията. И се вижда, нали, някои са по-контрастни, други са с повече детайли, трети, нали, обичат по-широките полета. Наистина е много интересно да се види и аз даже успявам вече да познавам дори някои известни астрофотографи, че той го е обработил тази кадър. Да. Наистина е интересно, да. Има го индивидуалния елемент на артиста. Абсолютно. Да. Добре, ти показа, мисля, един или два различни колажа. Тук може би също говорим за различния тип усещане, който артиста-фотографа иска да вмени всъщност на хората, които го наблюдават. Аз видях няколко астрофотографии интересни, не мога да си спомня, мисля, че беше един от най-известните астрофотографи в света. Жалко, че не мога да назова името. Но той беше направил една снимка, в която така може да видиш
Луната в много близък кадър и зад него Андромеда. И така се, се разпрострява, което тотално не отговаря на това, което всъщност съществува в небето. Ти правиш ли такива колажи и одобряваш ли го всъщност като метод на работа? Защото реално показваш нещо, което не е там. Значи, аз колажи, има колажи и колажи. Има колажи, които се наричат мозаики. Значи, ако примерно нашия телескоп е създадено фокусно разстояние, имаме дадена камера. Искаме примерно да снимаме този обект, който е в момента на екрана, но имаме само една четвърт от полето. Ами снимаме една четвърт от полето, нали, обработваме си го, имаме си кадрите и снимаме това още три пъти. И примерно давим 42. Е много широка мъглевина и много малко телескопите хващат цяла. Това се нарича мозайка и наистина това е, имат абсолютното право да се направи мозайка или като панорама през деня и целият обект да го видим, нали, както си трябва, но просто е снимано 4 пъти повече, ако правим, нали, 4 отделни полета с повече детайли. Другото, за което ти спомена, го има, за съжаление, доста често, особено в това, което споменах за Nightscape. Значи Nightscape, примерно, снимаме Александър Невски през деня, нали, на слънце, синьо небе, всичко страхотно. И отзад му лепваме един страхотен млечен път. Еми, това вече е, вече отива по-към фейк, нали? Вече към манипулацията, към тези неща, които си така играят хората. И за съжаление, нали, хората, които са по-незапознати и по социални медии, по сайтове, харесват това нещо и казват, а, много яко, страхотно, как си го направил. Нали? Да. И трудно вече ти идваш и критиката и казваш, а не, това не е възможно, това така, това така, и после тебе те плюят, че ти не харесваш това кадър, че не може. И има даже такива страници в Инстаграм, фейк Астропикс. Фейк Астро, и той точно обяснява отдолу защо е фейк. И прямо, нали, казва се кой е автор, къде е снимал, как е снимал, просто че е невъзможно. Да викаш Луната някаква огромна над едно село и галактиката до нея. Няма как, нали, да има пълнолуние, пък и да се вижда, нали, Млечния път или слънчево затъмнение и до него слънцето огрява наистина, значи две слънца. И... Да. Всякакви неща съм виждал, но има много тънка линия. Това сме го говорили с професионалисти, с доста добри астрофотографи по Франция, по Германия, и те в момента се чудат и в групите, и в форумите, докъде да се стигне това и как да се разграничат, в смисъл да е съвсем, нали, изкуство, измислици, колажи и астрофотография. В момента точно това е много трудно и във Facebook групите, и в различните теми, които някой пуска нещо и, нали, някои разбират веднага, че, нали, не може да се... Или първо пускат една снимка на някаква така страхотна галактика, снимам, и те казват ми, аз това съм го снимал половин час вчера на село с той, той. И ние виждаме, че, нали, с тая техника и с тези параметри, които той казва, е абсолютно невъзможно да се направи този кадър. Така че, да, трябва да има... Много интересно, че във вашата общност има разломи, разделение и караници. Интересно, по форумите е доста друга. Интересно, би да, казал. Макар че това с колажите стига да е направено с вкус и да е деликатно, и да не е очевидно пошло и лъжливо, да. Може да изпълнява според мен някаква функция, защото отново поставя нещата в интересна перспектива. Това примерно с Луната и Андромеда беше направено така, че действително усетих... как се казва, висерално, нали, с тялото си буквално го усетих мащаба и ако дистанциите. Ако е направено, да, ако Луната мащаба на Андромеда, да, но не е нещо... Да. Има такива неща, които са точно обучителни, точно за общата публика или както правилно Хъбъл, НАСА показва, нали, ето това е планетата Сатурн, тя е до Луната и ето как изглежда правилно Луната и планетата Сатурн е някаква миниатюра, не е някаква огромна. Но такива неща, които да, за обучение, за популяризация, научна популяризация на самата астрономия, на самото небе, нали, да гледаме, да се гледаме повече в небето, да гледаме повече Млечния път, нали, да вдигаме поглед, такива неща, да. Но да, има граница, има места, където се вижда, че е ясно фотошоп, но просто някои хора веднага не го усещат. Да. То тук е много интересна граница, защото ние, Рацио, като организация, естествено, говорим за наука, искаме да изтъкваме фактите, но често пъти, волю-неволю, се занимаваме и с така речения митбъстинг, нали? Когато някой излезе на сцена и започва да говори неща, които голяма част от публиката всъщност не са очаквали и не са искали да чуят. От типа, че статистически е много невероятно, примерно, да има извънземна цивилизация там. А именно това, именно тези дребни митове, или ако трябва да направим аналогията с изображенията, интересните колажи, биха предизвикали интереса на някой
някой да тръгне да се занимава, нали, да, в, да, да. С нещо подобно. И тук може би е трудно наистина човек да намери баланса между това как да вдъхнови масите, като им каже гледай към небето, защото ще видиш извънземни, или нали, не гледай, защото горе е предимно празно. Другото е примерно с продуктовото позициониране, защото примерно това казахме, купуваме телескоп и аз бях така, нали, 2002 година ми купува телескоп и има някаква страхотна снимка на Андромеда и наистина мислиш, че с това малко телескоп, че дето се движи едва медва, ми звучи като кафе машина, ще снимаш тази Андромеда. Да, нали, да. Това същото и до ден днешен го има. За съжаление. Добре, да поговорим малко за светлината, тъй като тук стъпвам на един интересен въпрос, който не знам доколко е вярно, но ти ще кажеш, че зеленият цвят отсъства в астрофотографията. Да. Първо ще кажеш дали това е вярно или не. И второ, наистина, кои са доминиращите цветове? И да обясниш малко за светлинната гама. Ти поговори малко за филтрите, нали, че се нали, търси се различна дължина на вълната и прочие. Какви са подходите тук? Подходите са различни, защото в момента така доста се демократизира астрофотографията. Да кажем, че доста продукти и доста камери станаха достъпни за много хора. И последно време, не само и покрай пандемията, форумите просто се запълниха с страшно много нови астрофотографии. Те буквално почват така, закупуват цялата техника, четат и веднага тръгват да снимат. Конкретно за филтрите наистина има така различни пак сфери. Ако искаме да снимаме примерно една галактика, един обект, да го снимаме цветно и нашата камера, обикновено астрокамерите сега новите, са черно-бели, т.е. самия сензор е много чувствителен. Охлаждаме го също така, забравих да спомена, че се охлажда, за да може да няма такъв шум, нали, такива гранули на снимката. И с този барабан от филтри отпред снимаме в основните червено-зелено-синьо. И нали, като комбинираме червено-зелено-синьо, основните нали, се получава цветна картина. Mm-hmm. Ако снимаме обаче без филтър, махнем всичко и снимаме черно-бяло, тогава получаваме някакси малко повече детайли в самата снимка, в самия обект. Натрупваме тези детайли и отгоре му залепваме този цвят, да, нали, с обработката. Ако вече искаме да снимаме, да кажем, в по-различни дължини на вълните, какво означава това, нали? Дължината на вълната е в нанометри, правилно се мери, от 400 до 800 нанометра е видимата част на спектъра и ние това и снимаме, това и виждаме с очите така от Земята вече, нали? Не говорим за телескопите в космоса. Ако искаме да снимаме, правилно мъглевини, които споменахме одеве, че раждат звезди. Ами те има така наречените емисионни мъглевини, т.е. те излъчват светлина. Обаче излъчват тази светлина нещо точно в всичките 4 до 800 нанометра, ами излъчват само в едни няколко нанометра, 5, 10, 15 нанометра. И си правят едни специални филтри, които самото стъкло струва няколко стотин евро, да не кажа хиляди, което се слага пред камерата, което реже абсолютно всичко, дори тази видима част, освен тази светлина, която е емисионната, която идва от мъглевината, и по този начин едно е да снимаме обекта, нали, цветно, виждаме го идеално, друго е да снимаме в този филтър, пак ще излезе черно-бяло, разбира се, и той изведнъж така избухва на кадъра. Просто се виждат страшно много детайли, защото тук хващаме точно максималното излъчване в спектъра, нали, той е като камбана, на този обект и виждаме всъщност най-много детайли тогава. И има различни филтри, примерно водород, алфа, нали, е в една точно дължина на вълната, нали, спектъра му е така почти една чертичка, водород, кислород, сяра, водород, алфа, бета и така нататък. Вече навлизаме тук и повече към професионалната астрономия, защото там не ни интересува колко дълго прямо ще снимаме обекта, а ни интересува в различните филтри да снимаме този обект, за да може да видим колко е ярък, къде се намира, колко тежи, как са му взаимодействията, и точно с тази информация в различна дължина на вълната, различните елементи, прямо мъглевините, повече водород, звездите, нали, излъчват също в различни дължини на вълните, виждаме точно този детайл и точно това нещо от този единичен кадър, дори може от единичен кадър, да се получи тази цифричка, нали, се пуска в програма, в графика, нали, получаваме вече истински данни. И тук вече навлизат точно астрофотографите, които са така доста сериозни и професионални астрофотографи, които си ползват всъщност наблюдателното време и техниката, за да помагат на астрономите за тези данни за открития. Примерно има много вече любители, които са открили извън слънчеви планети. И то доста. Астероиди, комети, които
не са ги наблюдавали професионалисти, те ги откриват, дори на тяхно име след това се наименуват и след това се отива това в научни публикации, в научни данни, в статистиката. И така помагат всъщност на цялото наблюдателно време, на цялата общност, защото тези големи телескопи искат много астрономи да ги ползват едновременно, но не може. Няма достатъчно наблюдателно време. Едно, примерно за голям телескоп, говорим голям 8 метров телескоп в Чили, се кандидатства години наред, има стотици проекти, има комисия, която избира кой проект ще спечели и колко време ще му отдели. Може половин час, може цяла нощ. И това наблюдателно време, да кажем, че струва, доколкото се сещам, и това беше преди години, 1 евро на секунда, минимум. Тоест на секунда снимка 1 евро, каквото и да се снима, просто техниката за поддръжка и за наблюдение. То като такси. Да. На секунда 1 евро. Почти. И конкретно, да, вече астрономите, астрофотографите вече са навлезли и в тези сфери да снимат с различни филтри, с различни параметри, с различни камери, да комбинират различни нощи и да стане хем мозайка, хем много така детайлно в самия обект, в различни дължини на вълните. Така, всичко е достъпно, да кажем, и публикации, и форуми. Човек може много бързо в момента да се научи да снима. Тъй като ти току-що направи, може би неволно, не знам, ти ще кажеш дали правилно съм го усетил, едно разграничение между аматьорите астрофотографи и професионалните астрофотографи, които работят вече с науката, да, с науката, да, с професионални телескопи, за да има някаква научна добавена стойност. Никога не са учили астрономия, просто са техници. Нали? Що се отнася до начина, по който работят вече астрономическите обсерватории? Присъствието на астрофотограф или сътрудничество на астрофотограф, това вече в смисъл някакъв модус операнди или е нещо стандартна процедура ли е? Или... Астрофотографите рекламират обсерваторите. Значи те примерно снимат отстрани куполите, обсерваторите с Млечен път и става много добра реклама. И след това за списание, за Хъбъл, за... Не, тъй като каза, че има и сериозна научна стойност всъщност от тяхната работа. Не, аз говоря работа, да, за тези, които астрофотографи, аз може би така забравих да спомена, астрофотографи, които си имат частни обсерватории. Аха. Това е детайла, че в задния си двор има нещо такова. Аха. А ето астрофотограф, който, примерно тук са го наели, или той подпомага все пак на професионалистите да заснеме една от чилийските обсерватории, нали, на заден план няколко купола и телескопи. Това е едното, нали, това е научно-популярната част и популяризация наистина на астрономията като цяло по света, за деца, за университети и за всичко, с астрофотографията. Тя играе огромна роля за популяризацията, за събитията, а това е пример на някой, който, нали, с години и с сериозна техника вече се занимава от сравнително тъмно място, все пак, да, трябва да си кажем, с тази техника, автоматизирана обикновено, той няма нужда дори да е там, да управлява това нещо и си има наблюдателна програма, наблюдателен план, знае всяка нощ, кое ще снима, кое къде се намира, за колко време, събира данните, обработва ги, ако трябва, нали, ги изпраща към други колеги астрофотографи. Има в момента доста проекти, където няколко астрофотографа снимат един и същ обект. Просто няколко телескопа едновременно снимат, за да се получи още повече детайли, още повече информация. Друго интересно нещо, което мога да вметна, последните години, да кажем 7-8, тези много сериозни хора са откриватели на мъглевини, всъщност на нови астрономически обекти, които не са в каталозите на астрономите. Тоест те имат достатъчно време и достатъчно добра техника, че да снимат дори стотици часове един празен регион от небето, където няма нищо, нали, на снимката на каталозите няма нищо и в един момент излиза някаква такава мъглевина, което не е никъде каталогизирано. И по този начин те се водят дори откриватели на този обект и астрономите вече казват какъв е този тип обект, къде се намира, от какво се състои. Това е вече така една стъпка още отгоре, освен, нали, да откриват комети и екзопланети и всяка вечер да наблюдават, където те просто имат такава мотивация, такова вече обучение, че от нищо нещото така да открият и по този начин подпомагат още повече за астрофизиката. Това е фантастично, това е гражданска наука, да, пар екселанс, просто, да, страхотно. Да, техниката достигна вече такова ниво, че въпреки, нали, тези големи телескопи и
и всичко останало оборудването, че човек може сам да се обучи да снима така доста сериозно с времето и каквото му хареса. Някои има така наречените слънчари. Те снимат през деня, нали? Снимат слънцето. Всеки ден снимат слънцето. Следят колко петна има. Някои снимат... Слънчари. Да, на тях им е по-лесно, защото през деня се снимат. Какви други има, освен слънчари? Еми, как да магляри? Да. Примерно има някои, които снимат всяка нощ, снимат отделни региони на небето, без така цел за някакъв обект, просто следа дали ще мине някакъв астероид или комета, защото това също е важно, все пак, нали, за нас е важно да не мине някакъв по-голям камък тук, да не ни удари, както динозаврите. И за съжаление в момента са непознати по-малко от 20% от тези по-големи астероиди и в момента се доста любители това се опитват да правят, да правят тая статистика, да ги откриват и като го открият, му смятат орбита, параметри, маса и нали, къде се движи Слънчевата система, дали е опасен, има една така наречена скала на Торино, в която се класифицират кометите също. Ние не знаем 80% от астероидите дали са опасни. От по-малките, да кажем, по-малки от 500 или няколко стотин метра надолу. Защото те са, първо са нали, по-малки, е, по-далече. Е един град, да. И всъщност, да, те са достатъчно опасни да направят така доста сериозни щети на един град, да не каже на една държава. И все още не ги познаваме всичките, но така няма да стане още както в Армагедон. Но с многобройните телескопи, професионални и любителски, така статистиката все повече и повече се увеличава. Просто са много далечни и много, много слаби като обекти и трябва по-дълго време да се снима, за да излезе самия обект. Само за да уточним отново процеса, те пускат един автоматичен процес и после постфактум разглежда дали нещо е минало, нали? Точно така. Не да... Точно да. Така. Това се е правило още края на 19-ти, началото на 20-ти век, но на фотоплаки. И се гледала плака след плака след плака дали има някаква промяна на блескавостта на обекта, на звезда, дали нещо се е появило, изчезнало, дали нещо е минало през кадъра и сега вече штракваме с мишката хиляди. Първо тези планетарни кадри, които показах преди малко, тази Юпитер и Сатурн, аз не съм ги правил, там пък се снимат видеа, нали, много дългофокусно, примерно на 10-15 метра фокусно разстояние. И от това видео човек трябва с окото си или софтуера да селектира най-добрите кадри и това са няколко хиляди, десетки хиляди кадър, кадър по кадър да се види от видеото къде ще е най-ясен обект, най-ярък, най-контрастен. Това няма ли автоматичен алгоритъм, който като засеча нещо, че минава и да кажеш трак просто вместо да... Има, но не е също като през деня, просто трябва да се снимат пак тези дългите кадри. Кадър след кадър, просто един кадър приключва и следващ, и следващ, и следващ. И вече се гледа накрая, точно като таймлапс. Ето това нещо, да. Примерно, връщаме се пък на по-лесната част изведнъж, е, че с фотоапарат може човек да пусне фотоапарата, да снима кадър след кадър след кадър и да си го после насложи като филмче. Това са наречените таймлапсове. Има и през деня таймлапсове, и това са така астротаймлапсовете. Това е снимано пак близо до София, то Орион даже се вижда. Това никога не съм го виждал, откакто съм бил в София. Това е малко по-далече близо до София, от София. Да. Добре, понеже сега видях един облак и тук има един въпрос, свързан с светлинното замърсяване. Какви са методите за борба всъщност с облаците? Моля? С облаците. С облаците. Не с облаците толкова, колкото... Тук може би говорим по-скоро за светлинно замърсяване. Да. Доколко така фоточувствителна е една такава апаратура? Както беше всъщност зададен въпросът, да. Тук може ли фаса от една цигара, нали, така да е огънчето от една цигара всъщност да попречи да направиш една... Зависи. Ето, примерно, тук се вижда идеално светлинното замърсяване на хоризонта. Всичко това е от съседни градчета и селца. Това е до София, това пак е в България. Това не е до София, това е в Франция. Ага. Но пак се вижда, нали, съседните градчета. Мордор. Доста така червенико светлините се виждат. Интересно, ето, примерно, в страни, като в Франция, в Канада, така публиката все повече, мисля, че разбира, че светлините, особено вечерта, няма смисъл, нали, толкова да е осветено и примерно нали, обекти, църкви, нали, всички реклами, неони, всичките неща, няма смисъл пък и да пестат енергия все пак. И все повече има такава култура на пестене на светлина или да се изгасват светлините примерно за няколко часа през нощта. Има дори някои цели региони, няколко селища, където всичко изгасват за през нощта, особено, нали, близо до обсерватории.
Да, проблем е, все повече се разпространя. Даже и в България забелязвам, че последните 10-20 години става все по-голямо светлинното замърсяване. Борбата е, да, за сега трябва да е човек високо в планината и далече от градовете. Вече за фаса не би трябвало да попречи, особено, нали, че телескопите те си затворени, трябва човек, нали, да погледне вътре с челника, да, нали, да развали кадъра. И това съм го правил, да видя дали всичко е наред и после целият кадър е черен. Просто... А към Слънцето така поглеждал ли си също? Да. За съжаление, да. Астроном си, но, човек. Да. Всъщност, какво пречи като светлина? Да, червената светлина се ползва най-много, нали, за операциите около телескопа. Вече ако е по-професионална обсерватория и по-големия телескоп, там правилата са, нали, доста страшни. Дори колите, които отиват към обсерваторията, ако е през нощта, им е забранено да са с фарове. Mm-hmm. А самата мантинела е с такива фосфоресцентни диоди и такива рефлектори, които, нали, се ориентира човек къде е път. Да, особено това в Чили, защото там на километри, на десетки километри не трябва да има така големи светлини. Да, и проблеми за големите обсерватории, защото градовете се разрастват и ползват се, да кажем, аз не разбирам точно това, но ползват се грешните лампи или се ползват такива лампи и прожектори, които светят нагоре, а то няма никакъв смисъл, или тези топките. И сега вече новите генерации ледови лампи се така проектират да светят точно, нали, на Земята. Да, да. Добре, ти разказа, че астрофотографите имат така все по-нарастваща роля в това да се откриват нови обекти в небето. Сега, немалка част от небето, въпреки това, е картирана и предполагам, че в каталозите на астрономите всъщност има доста неща, които вероятно са хванали прах и не биват наблюдавани директно поради ограниченото време, за което ти говориш, че, нали, тази техника е налична. Ти имаш ли, в смисъл, ти конкретно, или предполагам, че пак сте разделени на някакви категории хора, които искат да гледат вече картирани обекти, на които нямаме реално хубаво изображение, или повече са хората, които търсят да открият нещо ново, за да си кръстят галактика на съпругата, примерно. Астероид, може би, ще е най-лесно. Да, защото галактиките... Съпругата ти е тук. Да. Да. И може и това да се случи някой ден. За откриването е малко сложно. Аз това, което казах, за откриването наистина е до късмет, защото те наистина снимат региони, дето викаш по каталозите, където няма нищо. Нали? Цялото небе е каталогизирано, това е ясно. Каталогизирано е не само преди 50 години, преди 20, преди 10, постоянно се каталогизира, постоянно се снима цялото небе. Дори в момента се строи такъв телескоп, който след няколко години ще заработи в Чили и има такъв огромен сензор, че ще снима цялото небе няколко пъти на нощ, т.е. 25 терабайта снимки на нощ и всяка нощ ще имаме цялата снимка на цялото небе, първо северното полукълбо. Каталозите са сравнително нови, бих казал, и те каталозите дори ги имаме в различни дължини на вълните, т.е. и Хъбъл, и други телескопи, първо в инфрачервеното, в ултравиолетовото е снимано цялото небе. Проблема за тези обекти, които още, нали, не са открити, са или променливи обекти, говорим за променливи обекти, те си променят блясъка, или се виждат, или въобще не се виждат на небето, или преминаващи, като астероиди и комети, един път ги откриваме и после прямо никога не може да ги видим, или са прекалено далечи и прекалено слаби. Това е третата категория, която те открият. Просто снимат едно поле с звезди, има само звезди, нищо не се вижда, и примерно след 130 часа снимане, говорим там по 5, по 10 минути кадри, хиляди кадри, и след обработка те виждат, нали, на компютъра, че нещо е така мъгляво и нещо очертание почва да се вижда, като нещо много слаб облак. И такива обекти наистина са открити от любители. Сравнително малко са, може би по-малко от 3-4 души в момента са в света, които те това искат да се занимават, нали, не им е това професията, просто това искат да се занимават, това ги им харесва и затова си използват техниката. Голямото болшинство астрофотографии, да кажем, с едно нормално ниво, с телескоп, с камера, с всичко останало, обикновено снимат едни и същи обекти, нали, слънчеви, зависимост от сезона, и се опитват да се подобрят. Как се подобряват? Или снимат повече, по-добре, от по-добро място, или си купуват по-добра техника. Това е в астрофотографията е рядка така
част от фотографията, където колкото е по-добра и скъпа техниката, толкова по-добра ще е снимката. В фотографията не важи това, но в астрофотографията. Последни два въпроса. Единият е личен и другия така като реверанс към нашата публика и хората, които се интересуват от фотография. Първо ми кажи тебе какво те движи всъщност тук. Понеже ти си едновременно с това и учен. Ти не си просто... Знам какво там... Да, нали, знаеш какво да гледаш и знаеш какво го правиш. Тук въпросът е защо го правиш. Искаш да разкажеш някаква история, да се наслаждаваш на нещата, които, нали, чисто естетически на нещата, които изучаваш, или да допренесеш по някакъв начин за науката? Сега смея да предположа, че е някаква комбинация от тези неща. Винаги е било комбинация, защото аз така и започнах астрономията. Аз започнах да гледам случайно по небето и просто ми хареса и в един момент исках с фотографията, тъй, започващата фотография, да запечатам този момент. Mm-hmm. Всъщност да си го гледам след това. Аха, това съм го гледал и това е много по-красиво така на снимка или по-интересно, отколкото съм го виждал, нали, с очите си, защото виждам го през телескоп, да, добре, за една-две секунди, но след това имам го за себе си. Аз, нали, егоистично за себе си съм си го снимал, имам си го този обект, аз съм си го снимал с моята техника. Красиво е. Другото, наистина, научно-популярното. Да, добре. Прилича. Научно популярното наистина е голяма роля, защото аз от доста време вече и тук и в България и по света с астрофотографията сме популяризирали астрономията. Mm-hmm. Нощното небе, нали, всичките обекти, които може да видим, които нам може да се насладим, и вече отиваме към началните, нали, астрофотографии. Ето това може да направите след няколко години и след тази обработка, с тази техника, вие може да го направите, всъщност е възможно с сегашните софтуери. Това също играе голяма роля за точно за популяризирането на това нещо, както правилно това събитие, тези кадри, нали, една картина говори повече от всичко останало. И по този начин, хем с широката публика, децата, астрофотографите и всичко останало, се казва, ами всъщност това, което е снимано, това нещо не е илюзия, не е холограм, нали, както някъде го разправят. Всъщност това нещо е много интересно, много голямо, всъщност това е в природата, това е над нас, нали, Земята, нали, не сме само ние, не е само самата. А всъщност това нещо много далече, много интересно, много разнообразно в нашата Вселена, много красива. Човек трябва да го знае, в смисъл, поне един път в живота си, нали, да гледа Млечния път, да разбере всъщност какво има над главите ни. Да. Това е най-важното за мен. Да, което е страшен парадокс. Аз мисля, че не съм виждал Млечния път от десетина години. Сигурно. Трябва да съм честен, да. Което ме натъжава, сериозно. Добре, и сега въпрос по отношение на ресурсите и как хората всъщност могат да се ориентират в това хоби. Uh-huh. Тук вероятно има немалко астрофотографии и вероятно още повече фотографии, аматьори фотографии, които биха искали да направят този преход. Какво предлагаш? Просто да напишат астрофотография в Google и да гледат YouTube видеа, или има конкретни общности и сайтове и ресурси, към които би ги насочил? Това беше, да, в началото на 2000-те беше лесно да се каже, сега вече е малко трудно. За YouTube видеа си много прав, но пак трябва да се внимава. Както за всичко. Има YouTube канали много полезни, има, ако се напише, нали, името на софтуера или аз искам да снимам този обект, имам тази техника, искам да снимам този обект, има и видеа за това. Има тези софтуери, които човек, след като знае малко небето, малко от съзвездията, излизава няколко пъти, харесало му е, облякал се достатъчно топло, защото и този фактор го има, че излиза и казва, аз съм измръзнат, то няма смисъл, не, за какво да излизам да снимам звездите. И не се снима само лятото, ами зимата е най-хубавото небе. Да. Има форуми, това бих препоръчал най-много, защото аз като тинейджър там всичко научих. Ама там трябва да се чете. Пита се, чете се, много се чете преди да се пита. Mm-hmm. Защото често аз съм и на френски форуми, и на американски, често някой идва, ами аз искам да снимам, нали, галактиката, но или нещо такова, да, какво може да ми препоръчате за 500 лева? Няма как. Няма как, и доста често се случва, хората се обиждат, почва едни дебати, нали? Да. Както обикновено, както във Facebook коментарите. Трябва да се чете, нали, не казвам някакви дебели книги или учебници, наистина YouTube всичко има, може да си го изгледа, може подкастове наистина да се слушат. И вече човек, каквото му хареса, той трябва да опита, нали, да пробва да снима Млечен път, да снима галактика.
А за съжаление, в България не е като в Западна Европа или в Америка, човек да отиде в една астрономическа асоциация и да пробва. Аз бях така на Запад и отидох и виждам, ето, този телескоп е за това. Гледам през този телескоп, този другия снима галактики, ами ти с какво снимаш, какво обработваш. Пита се, слуша се, гледа се другите какво правят, с какво снимат, може ли, не може ли, колко струва, колко време отнема. Но да, форуми, има уебсайтове, вече уебсайтовете малко по-трудно ще се намерят на отделните хора, но от сърч на сърч ще се намери на по-известните астрофотографии, да, на красивите картини. Но докато се стигне до тези красиви картини... Работа. Четене, много четене, аз дете не обичам много четене, трябва да се чете, да се пита и нали, няма глупави въпроси, трябва да се пита всичко. Абе има хора... Нищо, на всичко може да се отговаря. Има хора, които отговарят, има хора, които нали, по-трудно отговарят, но пак с малко ръчкане ще си обяснат. Може да се пише директно на хората, нали, говорим за всички ние любители, юзери. Аз съм писал случайно на някакви американци, те ми отговарят по мейла, нали, съвсем с снимки, с всичко, с всякакви въпроси. Имаше един списък, то може да го качим с сайтови, с софтуерите, де. Които се ползват най-често и наистина с всичко може да се започне с всичко фрийуер, това, което е важното с софтуера. Има свободен софтуер за това. Да, за техниката, и бих казал, че в днешно време, 2022, ако аз сега бях почнал, много по-лесно ще бъде. Добре. Дами и господа, Ганчо Ганчев, благодаря с мен. Благодаря, Ганчо. Мерси. Ганчо, мерси. Да, сега ви се е паднало, може да го хванете на къс пас и да го разпитвате детайлно до сутринта за това как се прави астрофотография. Надявам се, че ви е било наистина интересно и че ви е вдъхновило, може би, да тръгнете в една посока да експериментирате и с това изкуство. Вече ви разказах до някъде за нашите предстоящи събития. Може да следите и съответно в сайта ни, в Facebook, да се сабскрайбите към нашия нюслетър, да слушате нашите подкасти, да разказвате за нас, да ни подкрепяте по каквито начини намерите за добре. Разбира се, сайта Patreon е един от готините начини, по които може да го направите. patreon.com/RACIOBG. Разчитаме на вас, както сме и благодарни на всички тези хората. Надяваме се да видим и вашето име в този списък. Може да си купувате и така, ако искате да направите подарък, идва сезона на подаръците, си купите подарък от нас, така хем подпомагате науката и комуникацията на науката, хем и доставяте радост на някой друг. Мисля, че това беше всичко, което имах да казвам, освен да ви благодаря, че бяхме днес заедно и така ви изпращам с надеждата, че ще се видим още веднъж. Бъдете здрави, не реагирайте на микроагресии, ами правете необходимото, за да поправим системата, която ги създава. Така че бъдете здрави, гласувайте и ще се видим следващия път. Чао!